Бъдещето на технологиите показа Deutz-Fahr в Дрезден в началото на юли. На мащабното събитие присъстваха около 1000 партньори и повече от 110 журналисти от 28 страни, включително и от България. През 3 дни в красивия исторически германски град Дрезден гостите имаха възможност да разгледат пълната гама трактори от 35 до 340 конски сили на Deutz-Fahr, комбайни от 250 до 395 конски сили, телехендлери, силажокомбайни, съвременни системи за прецизно земеделие. Deutz-Fahr показа последните иновации в индустрията, вложени в тракторите от новите серии 6 и 7. Модерен и компактен дизайн, изключителен комфорт и първокласни технологии във всички аспекти. Те са с новия двигател Deutz Етап 4, който предлага по-висок въртящ момент и в същото време намалява разхода на гориво и AdBlue с 5% в сравнение с предишните модели. Шеста серия включва 12 модела, вариращи от 156 до 226 конски сили. Най-отличителната черта на новата серия е концепцията за трансмисията. Тя може да бъде фабрично оборудвана с най-модерна технология за прецизно земеделие, а дизайнът носи уникалните черти на студио Джуджаро. Това важи за тракторите от 7 серия. С 2 модела от 226 и 246 конски сили. Тя осигурява най-добрата немска технология за по-висока производителност. Серията е върхово постижение на изключително новаторски и интелигентни технологии за трактори, направени в Германия, както на полето, така и на пътя. Новите серии 6 и 7, заедно с 9-та серия, въведена през 2015 година, ще представляват основното производство на новото предприятие на Deutz-Fahr в Lauingen на Дунав. Това съоръжение обещава да бъде най-модерният завод за трактори в Европа, който в момента е в фаза на тестване. Изграждането му е част от 10-годишната инвестиционна стратегия на компанията. От 2010 до 2015 година ние инвестирахме 350 милиона евро, основно в развитието на нови продукти, нови производства при различните ни брандове. А до 2020 година предвидената инвестиция е 400 милиона евро, от които 100 милиона евро са за завода ни в Лауинген. По време на събитието беше представена новата Deutz-Fahr Арена, която в момента е в процес на изграждане в Лауинген и ще бъде завършена в началото на 2017 година. Това е най-съвременен център за посетители и обучение, разположен на площ от 3800 квадратни метра и намиращ се непосредствено срещу новото предприятие. Сградата е на 2 нива и включва шоурум за трактори, музей на Deutz-Fahr, киносалон и магазин, както и множество конферентни и учебни зали. Обширна изпитателна зала също е планирана. Тук посетителите ще имат възможност да разберат всичко за тази марка високотехнологични трактори, направени в Германия, като тестват различни модели отблизо и лично. Продължаваме да следваме нашия 10-годишен стратегически план, стартирал през 2010 година. Той се основава на 2 стълба. Първият е инвестирането в разработването на нови продукти, а вторият е интернационализацията, което означава в различни краища на света да разполагаме с центрове за развойна дейност на машините и за развитие на различните пазари и също така да въведем разработването и производството на компоненти за цялата ни гама продукти. Стратегията ни включва построяването на иновативни заводи, развитие на пазарите в Турция и Китай, укрепване на дистрибуторската мрежа, завършване на продуктовата линия, включвайки гама трактори, достигащи до 500 конски сили и лидерство в специализирания сегмент. Машините и технологиите на Deutz-Fahr се предлагат на българския пазар от фирма Iritrade, официален вносител на бранда.